Под мотото "Да върнем България в Европа", Коалиция за родината представи кандидат-депутатската си листа в Пиринско. Сравнително младата политическа формация под номер 20 в интегралната бюлетина. Водач на листата на Коалиция за България за Благоевград е майор Иван Василев. Основните цели в Коалиция за родината са да направим така, че да върнем България в Европа, да върнем българското на света. Сред поддръжниците на Коалиция за родината са Ники Кънчев, Асен Блатечки, Ваня Щерева, рок-група Сигнал и Володя Стоянов. Коалиция за родината подкрепям, защото аз съм бивш граничар и съм свикнал на самодисциплина, да има ред, да има спокойствие за нашите деца. И тази патриотична организация и коалиция, която подкрепям, го правя с моето семейство, с моите деца. На 5 юли с номер 20 в интегралната бюлетина Коалиция за родината ще се бори за чиста и свята република.